Декорациите са трудно нещо, а имате клиенти, които искат анимации. Абонирайте се за канала ми и ще видите, че рисуването не е толкова трудно. Здравейте, казвам се Кремена и съм луда фенка на ръчно изработените дизайни за маникюр. Показах ви цветовете, с които работя и четките. Започвам като нанасям цветовете точно върху самата картинка, както изглежда. Поставяйки бялото, запечатвам. След това започваме с черно. Пак запечатвам. След това запечатвам с топ лак. Изтривам лепкавия слой. И вуаля! Крайният резултат. В друго видео ще ви покажа как точно поставям стикера. Надявам се да ви харесва. За повече видеа последвайте ме.